Здравейте! Видяхте ли видеото, където убивахме Тошо? Ами, неговите братя дойдоха, искат да ни убият. Но единия го няма. Ето го. И колата ще сгази. Кажете чао на Гошо. Единия Гошо. На Гошо приятеля. Гошо го няма вече. Нищо един умря. Сгазиха. Ето го на другия. Той иска да бяга. Но има стена и Кьоров. Не, Масти, ти си. Знаеш какво да правиш. Мамче. И той го сгазиха. Още едно. Ама това не е кола. Той се напика от страх. Още жив. Там също има още един. Сега. Ето, и това е сега баща му. Баща му е там. Пастор, добър си го това. Ето баща му. И той не е жив. Ето, дрима. Ама само един остана жив. Той не е жив още. Кой? Той е още жив. Там. На Още Гоша братчето още не умрял. Не, той не е жив. Против, мърда. Не мърда. Не е жив. Дайте други. Може да се скаже. Това е лов на скакалци. Отиваме. Лов на скакалци. За сега станаха шеф. Да. Айде, басти. Да потегляме. Иво, отръпне се да не те снимам. Сега. Отиваме напред. И ще търсим. Те ще трябва да ни атакуват. Ние го убихме цялото семейство, сега половината банда е жена. Ама тяхното семейство също ще дойде. Това бяха на Гошо последните думи. Затова, ако виждате големи скакалци и малки и средни, не трябва да са живи. Никога! Сега ще отидем на Гошо къщата, където там има... Там е неговата прабаба, прадядо, прасахур дядо. И сега ще ги намерим и ще ги сгазим. И ще ги пребили. Ако няма никой, значи всичките са умрали и са се напикали и са избягали. Кой? Басто! Взех ултимейта пишка. Ето го единия. Чакай. Той лети. Искам да го биете. Ще го сгазя. Той мисля, че умря. Къде? Тук е. Къде? Там. Чакайте. Не е тук. Пусти фенера, бе. Не мога. Ще пусна от моя телефон. Бац, направи го на Сега, бутаре. вижте. Той трябва да е тук някъде. И може да не е жив. Те бяха два. Прабаба му и прадядо му. Как познах? Защо ги няма? Те са избягали. Влезнаха бакрум. Ето го. И той не е жив. Кръвче. Ще да върша. Това е прабаба му. И той не е жив. А прадядо му избяга. Защото да не казвам. Той е шкимбак. Той е в момента в... Знам, че е. Ама не казвай. Да не ни банна. Остави го. Той е в... Остави го. Той е в Световната война номер 700. Знам. Сега, това е къщата им. Ама ние нямаме право. Там има бомби. Има и умрели мишки. Намерихме към няколко умрели мишки. Моля се. Представете се чантата. Всяко ще му познае. Това е Себастиан. Той иска да ги убие. Всичките.
Ние по-скоро. Да! Защото аз имам папагали и тези скакалци изнервиха моя папагал. Затова сега ще съжаляват. Тук нямаше ли един явно? Ще има и няма да са живи. Себастиан търси за оръжие. Да. И той щупи нещо. Но не знам. Какво да търсим? Какво да търсим и това да търсим? Не го удрай, ще гръмне. Добре, Ама нали всич? Ама ако... знам къде да гледам. Тук. Тайното място! Тяхното тайно място. Няма. Не сме добре. Батка Рета, прадяда. Те не разбират, виж, кои сме ние. Сянката само. Стига! Добре, това място е готово. Сега ще търсим... Може да се природят. Чакай малко. Не е скакалец. Ако помисля, че е? Мишко, Аз знам къде може да има. къде? Елате. Нами къде? Басти да дойде и този, който не знам. Как се казва. С колело или без? С колело. Не без. Тук може да има. Не, няма. Корнер. Вага. Корнер. Ба! Спри да говориш. Корнер казвам. Корнер. Добре, отиваме на друго място. Сега ще отидем на един блок или по-точно Иначе пред моя там, където бяхме. Пред моя... Няма да казваш къде живееш. Не, пред моя... Аз сложи го на твоята чанта. Пред моя блок има също бая. Знаеш къде? Себастяне, вземи си колелото! Басти, айде да потегляме. Искате ли на същото място, където умря Тошко? Гошо Да. Гошо, сестрите му и гаджето му и тайното му гадже, дето изневеряваше на първото. Сега ме виждате, ама не знаете кой си. Имам идея. Искате ли от тук? Басти! Басто, я... Не трябва да показваме хора. Кажи здрасти на камерата. Здрасти, Гоп! Сега е много тъмно и няма да виждате. Здрасти, Гоп! Но дано ви пожелавам късмет и да виждате. Защото аз имам малко чорави очи. Аз се казвам Басти. Басти, мини отпреде. Басти, мини отпреде. Тайният човек не трябва да е в камерата. Казваш, ако видиш скакалец. Човекът, който се знае, трябва да бъде на камера. Да, ето. И аз мога да бъда на камера, и си показвам лицето. И сега точно това ще направя. Само ти заснемах тялото. Без глава. Това е... И сега, няма да кажа къде. Има една машина. Германия. Ще ви кажа нещо. Има една машина. Която ми скамва. Да. Ние сложихме 4 евро и даже не ни върна и нищо не направи. Моля се, брата на Себастиан даде 2 евро там. Но не мога да го показвам. Защото може да изядем... просто няма как, не мога. Аз ще сложа нещо. И сега нашия таен приятел ще види дали още скимва. Ами ако дойде.
Да. Не ги прие. Не ги приема. Значи още скимбо. Ама ние ще намерим скакалци. Това не е важната работа. Приятелю, ела! Човека, който е канало, е магазина. Мисля. В един магазин. Себастиан, Наречен Cheers. покажи му какво има. Моля се, покажи го. Това не трябва да го показвам, ама хората, които знаят, знаят. Екстра сейф. Ей, Така пиши. не трябва да го казваш. Ако тук няма скакалци, отиваме пред моя блок или където умре Гошо. Или точно как се казва. Сега ги търсим. Баси, това защо е така? Виж. Камерата. Колко минути? Трябва да спираме вече. Ще спрем, но ще направим час-две. Чао!